Народните представители провеждат първото си заседание след края на великденската ваканция. Пленарния ден започна с политически декларации на парламентарните сили. Ще предложим създаването на комисия за промени в Конституцията. Ще търсим политически и обществен консенсус за стабилност и устойчивост на държавата чрез постигане на европейски стандарти в съдебната система. В подкрепа на съдебна реформа се обявиха и реформаторите. Виждаме, че дори отявлени представители на статуквото в съдебната система не виждат друг избор за себе си, освен да се съгласат и да търсят компромис, близък до максимално радикалните решения. Вярвам, че Народното събрание трябва да бъде по-смело. То трябва да посегне и на свещените крави в съдебната система, след като е тръгнало по пътя на конституционната промяна. ДПС може да подкрепи конституционни промени, ако кабинетът се освободи от Патриотичния фронт и окачестви коалицията като фашистка. Лютви Местан показа документ на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа в подкрепа на тезата си. В параграф 32 на този официален документ на ПАСЕ четем: в България функционират няколко ултранационалистки, скоби, фашистки политически партии и групи, сред които НФСБ, Национален фронт за спасение на България, ВМРО, БНД и БНС. От БСП Лява България вече се обявиха срещу конституционни промени. Социалистите настояват за спешни мерки в областта на туризма и земеделието, които да компенсират последиците от санкциите на Европейския съюз срещу Русия и наложените контрасанкции. Следващите дни ще предложим, отново след като се твърди за 1,2 милиарда преизпълнение на бюджета, за излишък от 200 милиона, работещите бедни да бъдат освободени от данък. Тези 10%, тези 38-36 лева, които им бяха отнети от вас тази година, да им бъдат дадени.